Бедиузаман, обръщайки се към депутатите в Великото народно събрание на Турция в Анкара, отклонява всички предложения и се връща във Ван през 1922 година. Въпреки това, през 1926 година, използвайки въстанието на Шейх Саид като претекст, той е заточен в областта Бала на провинция Испарта. Той отхвърля всички настоявания от страна на хората от Ван и отива в изгнание в Бала. През 1926 майсторът е отведен от Ван. Ван сега се възправя. Нека се противопоставим на тях, казват те. Не, казва той. Доволен съм от тази посока. Отивам към верната, героична гръд на турската нация, казва Бедиузаман.